Моби Дик е луксозно издание на епичната американска класика от Хърман Мелвил. Това е история, пресъздаваща преследването на белия кит, наречен Моби Дик, с китоловния кораб Пекоут под командването на капитан Ахап. Но и нещо много повече от роман за един маниечен капитан, защото тук ще откриете едновременно приключение и дълбоко философска алегория за живота, за мястото на човека в света и приключението наречено човешко съществуване. Авторът на книгата Херман Мелвил е американски писател, чието безспорно най-известно произведение е именно Моби Дик. Един наистина оригинален поглед върху класически американски теми, като съдба, религия и економическа експанзия, отворено към безкрайни тълкувания и литературно-философски открития.